você que for. В сряда от 20:00 ще има стрим с приятелката ми, отново реванш, новия стрим, който се провали. Да, мерси, че ме подсети за хиляден път. И летс го! Уху-ху! Мале! Много е важно началото да не се фелне, че после всичко отива по дяволите. Гледай, таква. Май не трябваше да избирам таква. Лелей, тука колко мазо могат да се сбутат всички. Господин монстър, нещо не прецени скоростта май, а? Нещо не прецени скоростта ми се струва. Леле, това тук е много гадно. Много гадно. Опа. Просто отвратително е. Леле, мале. Много. Опа, даже свирнах. Не мога да се цъкам клавишите толкова бързо. Просто без мантинела. Кой е зад мен? Ивелинката. Без мантинела е много кофти да се създаваш на такива писти. Ама той си го е хоснал. Леле! Хората падат като камъните от небето. Ужас. Не мога да го настигна, бе. Той става те 20. Защо аз не си го взех? Защо избрах тая кола като Т20, моята любов? Защо? Леле, това едва му го удържах. А! Не оцелих! Не оцелих рампата! Шит! Пети станах! Ужас! Фак! Изобщо не видях, че трябва там да се продължи. Ей, добре, господин Невелинката е тука. Газ надолу, газ, четвърти съм. Господин монстър е втори. Нищо, има време. Има време. Всеки фейлна поведнъж, без лудя. Мале, помислих, че няма да успея да го скоро. Оооо! Ей, тука сега става много лошо в тия тунели. Мале! Сега не се знае къде трябва да карам. Добре, ще държа. Е така. Оле-ле. Не знам за вас, обаче аз вече. Не знам какво се случва. Оле-ле, боже. Нагоре, надолу, нагоре, надолу, налаво, надясно, налаво, надясно. Топалчице! Идвам! Ето го, господин Топалка. Уху! Финишът е близо. Трябва да трети. Бай бай, Топалке! Няма да ти дам. Ще бъда трети. Няма къде да ме изпревариш. Финиша, бичес! Yes! Айде на сватбата! Let's go! Две обиколки, леле мале. Не, не ме бутай! Какво съм ти направил? Шишке баб такъв. Леле, тука стана хайката. Добре, задържахме го от този буст. Ти да мълчиш, аз ли бе? Вярай само ти да не мълчиш. Ей! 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 Тука стара хайката. Блъскарица, яко. Чай, ца, не мога да чета. Не мога просто. Ивелинка! О, добре, че не те оцелих. О, тука стана катастрофа! И аз изгубих контрол обаче над колата. Твърде бързо карах. Тъкмо си бях спечелил по-предна позиция. Добре! Трети съм! Опа! И съжалявам. Съжалявам, монстре! Не исках така да става! Какви са тия простоти тука?
Кой ги е слагал? Ми, след хиляда катастрофи и още няколко катаклизъма. Трето място е добре. О, фак. Какво ми става, нещо не мога да карам? Някой ми е сложил алкохол в кафето преди малко. Газ, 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 газ. Върти, върти, върти. Не взех кола. Браво бе, крадец. Гледай, то пичкарф насрещу, какво правиш бе, брат? О! О! Леле, мале, на къде бе? Какви са тия завъртулки? О, боже! Главата ми се замая. Взех тази краставица. Браво. И добре, почнах да ги вземам. То почти свърши състезанието, аз вече почнах да взем завоите. Красота. А в началото колко яко ме избампулиха просто. А! Минах на жълто, добре. Няма да ме губят, надявам се. Ай, на зелено ми давам. Поне спазвам правилата, ей! Учете се от мен. Ето тук малко не такова, хама нищо. Best personal lap. Оооо, yeah. Най-добра персонална обиколка, да. Сега ще вземам по-добре. Аз хиляда пъти се изшибах на тази обиколка. Сега ти ако имат късмет да се ударят поне веднъж, мога да ги настигна. И то без проблеми. Тази обиколка ще ви обещавам, че ще взема без никаква грешка. Просто обещавам ви. Ще се постарая максимално за вас, пичове. Така. Ето тук някой се удари вече. Така. И това е лотчера. Опа, опа. Съсредоточих се вече. Газ, даже ако имам късмет, мога да стане втори. Хама малко трудно ще стана втори, де. Все пак има надежда. Охо! Хм, yeah, втори съм! Казах ви, обещах ви, изпълнявам. Еми то пич, обаче няма как да го настигна, твърде напред. Тук ще бъде малко трудно вече. Не, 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 няма шанс. Няма шанс да го настигна. Е, нищо да е втората позиция, не е никак зле при това, че от началото бях... просто не знам къде и аз. Тотално се бях отчаял. Сега господин монстър е зад мен, обаче няма да има време да ме настигне май. Аз съм пред финиша вече. Браво, Шадо, мерси, бро! И сега газ до дупка! Просто трябва да дам газ и това е! Never surrender! Еми, тия пичове са зад мен, обаче... Finish ambitious!